Мъничка новина. Папата Римски е казал, че Украйна трябва да развее бяло знаме. Затова той е папа Римски, а не комикът Зеленски, който даже не е и папа украински. Като ръководител на католическите християни явно е разбрал, че Украйна наред с поражението ще получи една всеобща поквара и, наверно, проституция, защото мъжете им са на свършване вече. Както обича да казва учителят Теодосий, в главата трябва човек да има синаптични връзки, да се образуват. Тия явно невидими малки къмшичета, които се захващат и по тях протича явно нещо като ток. И от тях се пораждат верните съждения. Това го има в главата на папата Римски и затова той живее тук в първата снимка, а го няма в празната глава на Зеленски. По този случай предлагам да си отвориме една количка. Не се залях толкова.